А ще спре ли завишения контрол войната по пътищата? На живо от една конфликтна точка се включваме сега от пътя между Велико Търново и Горна Оряховица покрай Арбанаси. Мартин Георгиев е там. Марти, здравей, ще те помоля с това включване да обобщиш и последната информация за инцидента вчера в район на Дряново, където имаше и катастрофа с автобус. Шофьора почина преди самия пътен инцидент с 16 деца. Да, така е. Здравей, Лора. Намирам се на пътя между Горна Оряховица и Велико Търново. Изключително натоварен. Той ще видите и трафика, но да се върнем на този инцидент, който стана вчера около 16 часа до село Гостилица. Автобус на Литекс, който превозва 16 деца, които са били на матч в град Царева Ливада, самокатастрофира. По кадрите, които ще видите и видяхме вчера, се вижда, че е много лек пътен инцидент. Има много леки, така, козметични наранявания на две от децата, които са прегледани, освободени и закарани след това по домовете с друг автобус. Няма никакъв проблем. За нещастие този случай завършва с кончината на този шофьор, който, може би, някакъв здравословен проблем се е получил, за да самокатастрофира, за да изгуби управлението и за да се стигне до този инцидент. За нещастие се случи така, но пък за щастие няма други пострадали, тежко ранени. Можеше да се случи нещо много, много по-страшно. Така че приключи инцидента в тази му част, още около 19 часа, когато беше прибран ни автобуса. Сега за тол камерите. Първо, една камера има тук и тя е нашата, телевизионната, която е предпоставка за намаляне на скоростта. Нашата поява и този триножник статив, който се появи, направи асоциация с полицейските такива, и в момента всички карат с ограничението. За ограничението, за камерите, за регулацията с Илко Цветков ще си говорим. Автоинструктор, първо, видяхте ли какво се случи? Да, тук е 40, не всеки кара с 40, но вече като ни видяха и спазват ограничението. Значи от камерите има полза. Това е изводът. Разбира се, да. А за тол камерите? Ами да дам пример как ще действат тези тол камери. Примерно ще пътувам от един град до друг град. И на изхода на първия град има камера, която снима автомобила ми. И преди втория град има следваща камера, която ме снима отново. Разстоянието примерно между двете камери е 100 км. Аз пристигам, втората снимка е след 1 час. Следователно, средната ми скорост е 100 км в час. Но между тези два града има села, където ограничението е 50 км в час. Следователно, може би между двата града средната скорост трябва да е някъде около 60 км в час. Добре. Да кажем, че ще се регламентира това. Но в закона, вие боравите с закона и обучението на курсисти, няма понятие средна скорост. Какво правим? Има само понятие разрешена максимална скорост. Ами трябва да направят корекция. Да променят нещо, да сложат някаква линия. Така че тези глоби за средна скорост ще бъдат някакви пожелателни, информативни? За сега да. Докато не се промени законодателството и закона за движение по пътищата, да, няма как да се случи. Малко каруцата пред коня, като че ли сложихме, използвайки тази народна мъдрост, пуснахме камерите да засичат средна скорост. Ще правим някаква статистика, ама няма да има глоби. Да, ами така е. Така излиза. Така излиза, да. Но според вас, камери по пътя, въобще това полезно ли е? Трябва ли да го има, да се въведе и по какъв начин? Вие сте работили на Запад, знаете много добре там как е. Да, според мен камерите, има голяма полза от камерите. Ако превиша скоростта и ме глобят, както се казва, ум се купува с пари. Следващия път няма да превиша скоростта. Вие, така, попадал ли сте, налагало ли ви се, защото може би трябва вие да давате най-добрия пример и на всички, и на курсисти, и на общество? Ай така, 10-20 км отгоре да ви глобят. Ами, случвало се. Случвало се. Но сега се старая да тръгвам по-рано. Защото който бърза, вече е закъснял. Това, което можем да кажем за този път, то е 40. Но пък не точно за 40 предполага. Тук е другия нюанс.
прекалено много знаци, ограничения, рестрикции като че ли имаме и това се явява едва ли не хранилка. Сега тук ако насложим 5-6 знака за 40, после 60, после 40, после 60, после между двете камери средна скорост става една каша. Да, така е. Ами според мен при изкачване може скоростта да я ограничат на 60 км в час. При спускане 40, да, понеже като е хлъзгаво, е опасно. Тоест може да се мисли в посока не само камери, не само рестрикции, не само глоби, но и малко оправяне на пътните знаци. Да, разбира се. Добре, Илко Цветков с коментар за тол камерите, а нашата камера тук за сега е полезна. Хората си карат с ограничения, трафикът е засилен и интензивен и откакто подмениха и не само маркировката, но и този асфалт, на този път пътните инциденти намаляха.